бати граната, колата да ги мене. Трябваше да падне зад колата. Вижте, аз ще го убия, ако беше паднал за колата. Именно, ама... Нека си спрятам. Fuck you! Oh no! Boost me, hey, boost me, hey, boost me, hey, Green, boost me, Oliver, boost me, boost. Къде иска да го пуснеш? О май гад! Ти бъгера, чай! Пусни я мене! Това знаеш къде се вижда? Чай! Къде се качва? Тикай! Тя дуй! Кой за там само остана? Някой да плантне, Владко. Митко. Ей, тука виждаш нас, ей тука. Чай! Ей тука, виж къде това. Къде е по-точно? Там някъде като бусни се вижда, ей това, вижда. Абсурд! Кой ще видиш? Не може да е на това! Ей това видиш, Ау, да, май се сещам откъде.